Добър ден на всички! Първо искаме да благодарим за сериозният интерес, който има към обявяването на Националния предизборен щаб на политическа партия ГЕРБ за предстоящите местни избори през есента. И днес трябва да представим официално и слогана на нашата кампания, който разбира се в резултат на много месеци усилена работа на целият екип, които работиха по изработването на цялостната стратегия за местните избори 2015 година. Във всички тези страници има и цялата хронология на всички събития, които ще съпътстват нашата кампания. И разбира се, днес, когато вече обявим официално националният предизборен щаб, той ще може вече официално да започне своята работа. Но тук искам да спомена, че в последните 4 месеца усилено работен екип в партията работи по всичко това, което днес ще чуете от нас. Разбира се, че когато говорим за кампании, малко са партиите, които толкова подготвени подхождат към всяка една кампания и обявяват толкова рано своите слогани и разбира се цялостната си концепция за правенето на съответните избори. Но партия ГЕРБ няма от какво да се притеснява. Разбира се, че през всичките тези години ние сме показали с работата си какво сме постигнали, какво можем. И точно затова искам да благодаря на целият екип, с който работим и разбира се с екипа, с който ще продължа да работя в Националния предизборен щаб. Ще можем действително на 25 октомври да отчетем първите резултати от местните избори, защото знаете, че тогава ще бъде първият тур. И разбира се на 1 ноември да можем действително да дадем един по-силен тласък за развитието на съответните населени места и на регионите в България. Няма как, когато говорим за избори, когато говорим за слогани, да не си припомним и всички слогани, които имала политическа партия ГЕРБ до сега. Малко са партиите, които биха могли да дадат своите слогани или да се сетим за тях. 2007 година, знаете, когато ГЕРБ участваше за първи път в местните избори, тогава ние се стремяхме към открито управление, гарантирано от ГЕРБ. ГЕРБ беше политическата гаранция за дейността и работата на всички издигнати кметове, които бяха регистрирани от политическа партия ГЕРБ. 2009 година България се нуждаеше от ново управление в изпълнителната власт. Трябваше да докажем, че България може повече. И разбира се, ние го направихме много ясно, изразено точно в предизборния период 2009 година. Знаете какви бяха тежки последствията от управлението на тройната коалиция с министър-председател Сергей Станишев. И точно за това заложихме на този слоган да покажем, че България може. 2011 година беше периода, в който имахме вече 2 години управление в изпълнителната власт. Имахме сериозно присъствие в българския парламент. Но знаете, че тест за всяка една партия 2 години след нейното управление как ще се представи на местните избори. Няма да припомням съдбата и историята на други политически формации, които след като влизаха в изпълнителната власт, забравяха за това, което са поели като ангажимент към съответните избиратели и връзката беше скъсана, докато ГЕРБ продължи да работи усилено, за да може тази връзка да бъде постоянна и затова и слога, на който беше необходим 2011 година, Градим България. Смятам, че всички, които участваха активно в периода 2007-2011 година в местната власт, показаха, че са готови да подготвят необходимите проекти, които да могат да започнат своето изпълнение в следващия управленски мандат 2011-2015. Точно затова нямаше как този слоган да не бъде най-логичния от всичко това, което имахме като политика, като виждане, да градим България и смятам, че действително заложихме една добра основа за бъдещето на страната. 2013 година, знаете, че имахме избори, които бяха под една или друга форма провокирани да имаме предсрочно прекратяване на мандата с 2 месеца, но това, което ние демонстрирахме от 2007 година, участвайки в избори и създаването на политическа партия ГЕРБ като участник в реалния политически живот на страната, ние показахме, че имаме воля да правим политики, имаме воля да градим България, имаме воля да правим открито и прозрачно управление и точно за това съвсем логично беше да ползваме слоган с името «Имаме воля».
2014 година беше изключително тежка не само за ГЕРБ, не само за България, но имахме много тежка оценка, която беше дадена от всички наши евроатлантически партньори. Точно за това трябваше действително да създадем условията да върнем доверието на Европа към България и това минаваше през едни успешни избори за Европейски парламент 2014 година. България няма време за губене. Това беше слоган, който използвахме и аз съм убеден, че с този слоган, с широката подкрепа, която получихме на европейския вот, вие видяхте, че разликата между първи и втория беше над 11%, което очерта възможността действително да отидем на предсрочни парламентарни избори 2014 година, където сами разбирате, че трябваше да положим максимални усилия след година и половина управление на Пламен Орешарски, да можем да върнем страната ни в нормалния ритъм на работа и да се възползваме от европейската солидарност и да се възползваме от спрените фондове поради несъответствие на правителството на Пламен Орешарски. 2014 година парламентарните избори, които бяха проведени, няма как да не отчетем заслужената подкрепа, която получихме от Европейската народна партия в лицето на вече новоизбраният президент на Европейската комисия, господин Юнкер. И мога да заявя категорично, че нямаше как да не ползваме слоган с подобно наименование «Стабилна България, време». България се нуждаеше от ново правителство. България се нуждаеше от реален път, който да бъде само и единствено възможен европейският. И точно за това заложихме на подобен слоган. И сега, разбира се, след няколко минути ще може да чуете слоганът за новата кампания, която предстои 2015, но това ще бъде на малко по-късен етап, когато ще дам думата и на моя колега Елен Герджиков. Когато обаче говорим за местни избори, защото това е основният акцент, който ни предстои за есента, няма как да не припомним и какви са резултатите в основните населени места и реалният резултат, който постигат съответните политически формации. Точно за това, първото ни участие 2007 година, имахме един сериозен пробив в областните градове и точно за това няма как да не припомним и резултата, който постигнахме 2007 година. 10 областни кмета, 5 за Българската социалистическа партия, забележете 8 независими кандидат-кметове в областни градове, които спечелиха изборите, но ще направите една съпоставка със следващия слайд, който ще бъде представен след малко, където ще видите, че независимите вече от 8 са станали 3. Но ГЕРБ успя да увеличи резултата си през 2011 година на 14 областни кмета. Знаете, че нашата прогноза беше от 10 до 14 областни кмета да спечелим на изборите 2011 година. БСП имат увеличаване с един областен център. Независимите вече са станали 3, което показва една много ясна тенденция. Българските избиратели искат някой да носи политическата отговорност. Българските избиратели искат да знаят кой е кмета, кой го издига, коя политическа формация го регистрира, защото знаете, че през последните години, ако погледнете всички събития около всички кметове, независимите кметове реално се оказват най-зависими и точно за това политическите партии са тези, които трябва да носят както отговорността, така също и всички действия, които се предприемат на местно ниво, за да може действително при следващи избори избирателите да могат да коригират и да дадат подкрепата си за тези, които действително милеят за развитието на дадения регион. Разбира се, че трябва да дадем съпоставка и на това какви са били резултатите и в общинските съвети, и в кметовете на кметства, където ГЕРБ постигна сериозно увеличаване на изборния си резултат 2007-2011. И на следващата графика ще видите всъщност това, което постигнахме кметове на кметства от 326 2007 година, 464 през 2011 година, плюс 168 кметове на кметства. Общински съветници от 993, те станаха 1601,
с 610 повече от това, което имахме към 2007 година. И разбира се, кметовете на общини от 45, те станаха 94, с 49 повече, което означава, че сме постигнали двоен резултат в общините, където ГЕРБ успя да спечели изборите през 2011 година. Може би се задавате въпроса, а сега каква ще бъде градацията? Мога да заявя, че това, което ние сме поставили като прогнозни резултати, се стремим от 14 до 18 областни кмета, кметовете да бъдат над 100 и общинските съветници да бъдат над 1700. Смятаме, че това ще бъде една изключително добра основа, за да продължим започнатото с политиките и многото работа, която е свършена както от кметовете, от общинските съветници и разбира се и подкрепата, която бихме получили с солидарността, която получаваме от Европейската комисия. Тук разбира се вече идваме на представянето на националният предизборен щаб. Традиционно от 2007 година до 2014 година председател на националния предизборен щаб съм бил аз. За местни избори 2015 година отново председател на предизборен щаб ще бъда аз. Цялата тази презентация, която днес представяме пред вас и всичко това, което работим и с колегите, не смятаме, че трябва да нарушаваме структурата и функционирането на всички единици в този предизборен щаб. Затова запазваме вероятността да имаме заместник на националния предизборен щаб. Това е Цветомир Паунов, който е тук днес в залата, но след малко ще трябва да тръгне на международен форум, където ще обсъждат точно предизборните кампании и резултати в Югоизточна Европа, в Белград. Искам да подчертая, че изключително важна роля в кампанията ще играе Никола Николов, който е нашият пресцентър. Знаете, че цялостната кореспонденция и координация, която осъществяваме, за да бъдат отразявани наши събития и вие да получавате своевременна достоверна информация, минава през него. Разбира се, той ще бъде подкрепен от Ванина Колева, IT кампания и коректив. Това е Зоран Рангелов, Стоян Георгиев. Политически маркетинг, анализи и прогнози, Елен Герджиков, който се е доказал във всичките тези години от съвместната ни работа по изработването на цялостната стратегия за всяка една от кампаниите. И действително, вие повече го възприемате като един безупречен председател на Общинския съвет и много добър общински съветник. Аз съм убеден, че той ще бъде част от кампанията и в битката за общинските съветници, която ще има на територията на София. Разбира се, че много е важно да имаме необходимата организационно-политическа организация по организационно-политически въпроси. Това ще бъдат Димитър Главчев, Александър Ненков, Пламен Нунев, Евгения Алексиева, Цвета Караянчева. Юридически въпроси и методология на кампанията. Това ще бъдат Данил Кирилов и Димитър Лазаров. Координация на кампанията с Европейската народна партия. Тук искам да подчертая специално съществения принос на Симеон Велков, който е до мен от лявата ми страна. Той остава много незабелязан за вас, но мога да кажа, че той беше един от малкото участници в европейската кампания за 2014 година. Беше в рамките на 3 месеца в Брюксел. Работеше заедно с целият екип на сегашният президент Юнкер и с целият предизборен щаб, които осъществяваха цялостната комуникация относно кампанията. И в момента участва постоянно във всички форуми, които се организират от Европейската народна партия по кампанийни менеджери. И мога да заявя, че благодарение на неговата работа и оценката, която се дава за резултатите на политическа партия ГЕРБ, ноември месец София ще бъде домакин на една такава среща на Европейската народна партия, на всички кампанийни менеджери, заедно с представители от ръководството на Европейската народна партия. Искам да му благодаря за това, което прави и някой път, някои от хората, които остават незабелязани, мога да ви кажа, че вършат много повече работа от тези, които остават забелязани. Искам да му благодаря сърдечно. И идвам вече на сублимният момент да дам думата и на Елен Герджиков, но преди това искам само да съобща някои неща, които може би ви интересуват. Това е всичките номинации, които имаме за кметове в 265 общини. Това е така наречената щатна таблица.
Мога да заявя категорично пред вас, че от всичките номинации, които са направени, с реални шансове на депутати, които ще участват в кампанията, ще бъдат не повече от 8 депутати към настоящия момент, които ще се включат активно в кампанията. И също така от всичките 265 общини, от 5 до 8 общини, може би ще направим някъде в по-малките общини и съответно коалиционно участие. Но това е на база резултат от предложенията и изводите, които са направени в тези по-малки общини и нашите общински структури по места. Искам да заявя категорично, че всички решения, които сме взимали, за да формулираме правилните задания за предстоящата ни кампания, е на база обратната връзка, която получаваме ежедневно от нашите структури в цялата страна. Преди да дам думата на Елен Герджиков, за да подготвим все пак и това, което той ще обяви като слоган, искам да пуснем едно кратко видео в продължение на около не повече от 60 секунди, за да може да придобиете повече представа и да визуализирате бъдещия слоган, който ще бъде представен от Елен Герджиков. Благодаря ви. Добър ден и от мен. Както надявам се стана ясно от изказването на господин Цветанов и може би се досещате от самото видео, ГЕРБ отново залага на една позитивна и открита кампания. Кампания близо до хората. И макар в момента да говорим за местни избори и да има конкретни специфики в всяко населено място, ние сме изработили една единна национална кампания, която говори езика на хората, не езика на политиците. Тази кампания и посланията в нея са преди всичко прагматични. Те призовават всички нас да направим своя избор в предстоящите избори разумно, на база на фактите, а не емоционално и още по-малко идеологически. С други думи, да се огледаме преди да изберем, да видим добрите примери, които ни заобикалят, да откроим успешните практики в българските общини и да изберем именно хората, които са доказали, че могат да ги продължат, както и тези, които знаят как да ги въведат в своите общини. За ГЕРБ единственият критерий за добре свършена работа и единствената цел пред едно наистина добро управление, без значение дали е национално или местно, трябва да бъдат видимите резултати. Тоест, онези неща, които хората могат да видят, които могат да усетят, като прогрес и да отчетат като положително развитие в условията и начина, по който живеят. Ето защо в предстоящата кампания ние сме избрали за основно послание или за слоган видими резултати за България. Разбира се, това послание ще бъде конкретно насочено към всяка община в България и по време на кампанията, в зависимост от това къде се намирате, вие ще го видите като видими резултати за София, видими резултати за Бургас, Варна, Пловдив, Русе, или която и да е
от 265 общини в България. За общините обаче, които по-скоро да, трябва да следват добрия пример, защото през изминалия мандат не могат да бъдат определени като образец, ние сме добавили към нашето послание изискването на техните собствени граждани, че вече е време видимите резултати да се случат и в тях. Защото именно видими резултати иска ГЕРБ за всяка българска община, без значение дали е от тези, които са показали, че могат, или от тези, които са изостанали в своето развитие. Според нас именно видимите резултати са отличителната черта и това, което обединява успешните кметове на ГЕРБ. И именно такива резултати, осезаеми, видими резултати, са нещото, към което трябва да се стремят гражданите и гражданите на него там успешните общини, за да догонят своите съседи. Така че в обобщение бих казал, че тъкмо видимите резултати, а не празните обещания, печелят доверие и са нещо, което променя жизнения стандарт на хората. Благодаря ви. И аз благодаря. Виждате, че ГЕРБ за пореден път може би ще бъде една от малкото партии, която ще направи национална кампания за местните избори. Нашето официално представяне на кметовете на всичките тези 265 общини ще бъде на 13 септември в зала Армеец, а самото официално стартиране на кампанията ще бъде от 25 септември до 23 октомври. И това е вече изработеният график на лъчовете, които ще бъдат по време на цялата тази кампания. Вече имаме утвърдени дати, определени са местата, където ще бъдат проведени съответните срещи с избирателите от съответният областен град. В рамките на един месец ще се постараем да посетим всички областни градове, за да може действително да покажем видимите резултати от управлението на нашите кметове, видимите резултати от управлението на правителството на Бойко Борисов в първия мандат и сега във втория. И съм убеден, че високата избирателна активност ще даде правилният отговор на това как трябва да бъдат управлявани българските общини. Предполагаме, че това ще бъде ГЕРБ. Ние нямаме абсолютно никакви съмнения, но се надяваме, че в тази кампания, както каза Елен Герджиков, ще се придържаме към толерантност, уважение и на различното мнение и действително да можем да проведем за първи път от последните години една истинска позитивна кампания и да има реален сблъсък на идеи, за да може да генерират и правилните решения за бъдещето на страната. Благодарим ви за всичко това, което представихме днес и се надявам, че във всичките тези месеци ще разчита на ново и на вашето обективно отразяване за реално свършеното и разбира се, не скривайте и не прикривайте и реалните проблеми, които трябва да бъдат решавани в следващия управленски мандат от политическа партия ГЕРБ в местната власт. Благодаря ви. Заповядайте. Радио Катвет, ще постигнете ли 14-та изборна победа и ако да, какво ще означава това за България? Те ако ще задавате въпрос, те ще се допускат челно с вас на изборите в София. Имате ли шанс на Неля Нинова, Калуя Панов или Георги Кадес? Аз смятам, че ще водим реален диалог и ще има сблъсък на политически идеи по време на предизборната кампания. Нямаме абсолютно никакви притеснения от страна на нашите политически опоненти какъв ще бъде техният кандидат за изборите. Защото ако вземем в предвид казаното от вас за София, аз съм убеден, че всеки, когато отива да гласува, примерно за София, може да види какво е направено през последните години и като кмет Бойко Борисов, и като кмет Йорданка Фандъкова. И ако се върнем малко по-назад, преди 2005 година, да видим откъде стартира Бойко Борисов като кмет на София. Бяха разграбени
над 114 детски градини. Имаше невъзможност да се започне реално изграждане на околовръстния път на София. Имахме разпродаване на много от спортните комплекси, като комплекса Република, знаете в какво състояние се намира към на днешния ден. Никой не смяташе, че може да има такова разширяване на метро диаметъра и метрото даде една действително добра възможност на всички български граждани да се придвижват много по-бързо, по-качествено от едно място на друго. И това, което в момента вие ми задавате като въпрос, дали ще има челен сблъсък, аз смятам, че челният сблъсък е грешно като приказвам. Ние ще правим кампания с хората за хората. Ние ще правим кампания лице в лице и всеки един от нашите опоненти, както прецени, нека да си планира неговата стратегия и неговите действия. Благодаря. Общините, в които ще влезем в коалиция, все още нямаме окончателните решения на изпълнителната комисия. Аз ви казвам към настоящия момент от този суров вид, който имаме в момента, от всичките номинации, които са. Но мога да кажа, че за кандидатите, които ще участват в кампанията по всяка вероятност след решение на изпълнителната комисия, това са Вяра Церовска за Перник, Валентин Василев за Разград, Любо Христов за Шумен, Дарин за Търговище и в общи линии това са към настоящия момент сигурните, другите все още не са окончателно одобрени. Но говорим за около 8 депутата, които са направени като номинации. Корнелия Маринова за Ловеч е направена като номинация. Мисля, че тя ще бъде безапелационно одобрена, за да се вземе с тази отговорна задача. Смятам, че Георги Андонов за Гоце Делчев също е като номинация и в общи дни станаха 6, доколкото. Сандански също, мисля, че тук няма абсолютно никакви проблеми. Това е господин Котев, който към настоящия момент е депутат от Благоевградски многомандателен избирателен район. И в общи дни това са тези, за които могат да намерят. Моля. Ние винаги сме се надявали и сме разчитали на избирателите на всички политически формации, защото винаги сме издигали много качествени кандидати. И знаете, че местният вод в общи линии минава през призмата на мажоритарният елемент и когато кметовете са успешни, или тези, които биват издигани към настоящ момент, но са с добър авторитет в даденото населено място, ние нямаме никакви притеснения от това, че те ще бъдат избрани и избирателите ще гласуват за тях. Що се касае до стратегиите относно смесени региони, знаете, че ГЕРБ издига самостоятелни кандидати и точно затова искаме да носим политическата отговорност и да дадем реалната алтернатива на досегашното статукво, което има в тези региони. Знаете, че БСП в момента управлява дълги години и Търговище, и Разград, и Шумен. Аз смятам, че е съвсем закономерно и съвсем нормално е да може и ГЕРБ да покаже какво може да направи в тези общини и всички тези жители, които живеят в тези населени места, пътувайки до Русе, пътувайки до Варна, до Бургас, до всяка една точка от страната, виждат успехите, които се постигат и видимите резултати, които се показват от управлението на ГЕРБ. Надяваме се, че точно с подобни послания ще можем действително да спечелим и доверие и одобрение от по-високата избирателна активност на места. В момента още обобщаваме данните. Моля? Партия? Табу. Не, няма. Моля?
големия проблем с отпечатването на бюлетините, за който се чудо от около 10 дни, знаете ли, че разговорите в момента, премиерът Борисов обеща решение на 4-ти. Към настоящия момент от това, което имаме като информация, че този проблем е решим. Има възможност да се отпечатат абсолютно всички бюлетини, които са заявени към съответните печатници, които имат съответният лиценз, така че в тази посока мисля, че няма да има проблеми. И това мисля, че е чисто организационен въпрос, който е свързан повече с Централната избирателна комисия и с тези институции, които имат пряко отговорност за изпълнението на тези си ангажименти. Първо да припомня 2007 година, когато ГЕРБ трябваше да се явява на първите местни избори. Тогава направихме социология в почти всички големи градове. И тествахме варианти и за коалиция с партии от център дясно политическото пространство. Мога да ви уверя, че на въпроси кое е по-добре самостоятелно участие на ГЕРБ или в коалиция, с която да било център дясно политическа формация, трябва да ви кажа, че резултатът винаги беше много по-голям на самостоятелно управление, самостоятелно участие, отколкото с който да било друг политически субект. За мен е по-важно е, че в тези избори трябва да покажем състоянието на всяка една от политическите формации, идентичността на всяка една от политическите формации и тежестта на всяка една от политическите формации. Защото знаете, че управлението започва в местната власт, след като бъдат избрани общинските съвети. И точно за това ние разчитаме на един конструктивен диалог по време на цялата кампания и ние се отнасяме с уважение и респект към всеки един политически субект, който ще участва в тази кампания. Разбира се, съвсем закономерно е, след като приключат изборите и формирането на местните мнозинства в общинските съвети да бъдат градени в формат, който имаме днес и в управлението на страната. Но всичко зависи от изборния резултат на всяка една от политическите формации, защото знаете, че всеки един регион, всеки един район има своята специфика и някой път дори да искаш да имаш партньор в център дясно, освен ГЕРБ, ДПС и БСП, други политически субекти няма. Точно за това ние се надяваме на висока избирателна активност. И най-важното е, нека да гласуваме разумно. Най-важното е да дадем гласа си за тази формация, която може действително да даде правилната и добра перспектива за даденото населено място. Защото представете си, че отидат определен брой гласове в формации, които нямат необходимата тежест и не формират някаква сериозна парламентарна представена местна група, т.е. местна група не представя добра, няма как да разчиташ на някаква подкрепа за правенето на политиката в местната власт. Затова ние участваме самостоятелно, защото ние знаем, че когато сме самостоятелно играещи на терена, носим по-голямата политическа отговорност и нашите структури са много по-мобилизирани, защото тогава те поемат отговорност и пред съответните избиратели, а след това последващите срещи те могат да дават отчет за реално свършената работа, която правят и в момента. На областно ниво мога да кажа, че всичките кметове ще повторят своя управленски мандат. Европейската народна партия ще подкрепи такъв пакет от мерки и решения, които са в най-голям интерес на гръцките граждани, не на гръцкото правителство, а на жителите на Гърция. Другото, което мога да кажа, че като
тема, гръцкия референдум, със сигурност ще бъде обсъждана на следващите местни избори в България, но тя няма да бъде основна със сигурност, защото хората се интересуват от видимите резултати и това, което се прави в, на местно ниво и местната политика. Не толкова като цяло европейската картинка, която се очертава в момента. Предполагам, че и това може да се очаква от нашите опоненти. Надяваме се за една честна кампания и честна битка срещу нас, но ще видим просто какво са подготвили те за нас в следващата предизборна кампания. Нямам спомен да е бил налаган и смятам, че в днешните условия, в които предстои изборът за шеф на БНБ, мисля, че сме направили най-възможно прозрачната процедура. И вие видяхте, че всички кандидати минаха през почти всички парламентарно представени групи, за да може действително, когато влезем в пленарна зала, да направим правилният избор и всяка една от парламентарните групи да има формирано мнение за всеки един от кандидата за неговите професионални качества. И смятам, че се подготвяме за действително най-демократичният избор за шеф на Българска народна банка. Знаете, че ГЕРБ влезе в управленски мандат 2009 година. Знаете, че тогава състоянието на държавата не беше никак добро. Знаете, че бяхме още в последствието от тежката финансово-икономическа криза от 2008 година. Знаете, че в началото на 2009 година на България бяха спряни заради несъответствие много от програмите по всички тези оперативни европейски средства. И това, което ние сме залагали винаги, е да запазим някаква приемственост и да минимизираме бъдещи сътресения, които биха могли да възникнат. И мога да кажа, че ако изборът беше 2010 година, може би щеше да бъде съвсем друга номинацията, която можеше да бъде предложена на българския парламент за шеф на БНБ. Но към 2009 година, повярвайте, че сме взели, може би, най-разумното решение, заедно с търсенето и на широката парламентарна подкрепа, която беше демонстрирана в тогавашния парламент, в тази конфигурация, която участваха всички парламентарно представени групи. Така че това е моя отговор и за мен е по-важно е да чертаем бъдещето и да направим правилният избор и да не остават никакви съмнения за подобни твърдения, които биха могли да бъдат направени след няколко години за избора, който е направен сега. Който ще бъде направен сега. Това, което имаме като разговори с конституционалисти и с доказани юристи, смятаме, че нямаме абсолютно никакво нарушаване на процедурата и тази процедура, която е одобрена от българския парламент, ще бъде спазена при изборът за шеф на БНБ. Благодарим ви, хубав и спорен ден!